следващата Гери Никол, а идеята е Тита да си Тита. Колкото и да ме следат, малко е. Всяка пътка се превърна бодибилдър. Да. Да. Всичко свърши като се си я. Ти не си със мен, а се си нота версия. В екрана ми се стикате. Two hours later. Дам. Бразика, да, да, тя е на 15, брат, да я тука. Да. Що скипваш, бе? Не скипвам, връщам. Аф. Аф. Искаш да бъдеш един от капота. За треста лева да ти поне гърлото. Виж физиономията, брат. Виж какъв, братле, виж какъв лизард си говорим, братле. Как е лизард на български, ще забрах. What the fuck? Виж какъв гущер, братле. Или като някаква жаба, братле, си едно шоу нюхи, разбираш ли? После. Кринджваш ли много? Окей, сладурче. Окей, песента е много яка. Аз бих се разбивала на нея, защото съм тръцла. Да, е уникална. Аз бих се разбивала на нея. Защото какво я? Окей, песента е много яка. Аз бих се разбивала на нея, защото съм тръцла. Да, е уникална. Аз бих се разбивала на нея, защото съм тръцла. На 15 години си. Единственото място, на което се разбиваш на тая песен, е в детската градина. Разбираш ли ме, какво ти говоря? Кална, има извивките, има си всичко. Песента е супер готина. Клипа е хубав, обаче наистина прилича на Гери Никол. И това Тита ми е една от любимите, които излязоха от X Factor. И трябва, и трябва да се набута да прилича на Гери Никол. Защо? Така да тя си се справя перфектно, изглеждайки като себе си. Много се изрази. Но наистина песента много ми хареса и клипа е много хубав. И въпреки, че казах всички тези неща, ако не сте слушали песента, със сигурност си заслужава да я чуете, защото според мен е много готина. Вие сами видяхте клипа, идете, съпортвайте Тита, защото Тита е дама Тита. Тя си е дама Тита. Ако това бързо видео ви е харесало, дайте му thumbs up и се абонирайте за каналът ми. За още видео, ти вика да реагираш на гледа как се прави пародия. Сигурно си заслужава да я чуете, защото според мен е много готина. Вие сами видяхте клипа, идете, съпортвайте Тита, защото Тита е дама Тита. Тя си е дама Тита. Ако дете, съпортвайте Тита, защото Тита е дама Тита. Тя си е дама Тита. Ако това дама Тита, тя си е дама Тита. Дама Тита. През половината клип беше нацупена и после пуша танцува. Майко... Мислих да не те храня, а сега няма те бавя. Няма! Мислих да не те храня, а сега няма те бавя. Няма! Мислих да не те храня, а сега няма те бавя. Мислих да не те храня, ма сега няма те бавя. Симона взе ми се скрива в някоя анемона. Не знаеш как се включва микрофона. Слагаш си грим, три тона. Кво да кажа за тебе, чиста примадона. Едно, ще го ти смотрим.